Потърсих ви поради причината, че строежа зад нас, според мен и според много други хора, е необезопасен. Тъй като и колежката ми е разказвала как са падали много пъти камъчета отгоре и някакви други частици, стана така, че падна една огромна града и се удари в оградата и едва не прескочи и не нарани някой съвсем сериозно. Тази метална пластина току-що падна, докато снимахме самия репортаж и за малко не оцели някой. Извинявайте, защо ходите по тротуара, по пътното платно, а не по тротуара? Ами, защото се притеснявам от падащи обекти. Виждате, машината, която вози бетона, минава буквално над главите на хората. Ако имаме късмет, дори ще ни покапе с бетон. Вие ли сте техническия ръководител? Здравейте. Да, здравейте. Секунда само, извинявайте. Да. Да си сложите каската ли отидете? Кажете ми. Знаете ли това метално парче, откъде падна? Това знаете ли, че не е метал? А какво е? ПВЦ, виждате ли? Добре, ПВЦ. Вижте, че е с изключително остри ръбове. Вчера е паднала огромна града тук. Тука? Да. Кой е паднал и го запишете някъде, защото не може да си говорят глупости. Кажете на вашите зрители, огълмотете ги, какво е S, че е дълго 20 см, ето такова нещо, 20 см, S. Така, ако падне на някой на главата нещо, този S, нали се сещате, че ще има хикс? Не, ще има някакви поражения, разбира се. Дайте да пострада някой човек. О, не, това няма да го допуснем никога. Ще дадете ли обещание, че ще обезопасите района? Да, ще го обезопасим.